на 15-та. А то в принцип прави войска, нали, да му е дадат атакува, не за... Не прави за защита. Не сме изненада. Не знам как го направих 50 нинджи на 15-та половина. Вътре в базата. Ими, то дори да има войска, то няма как да се отбрани срещу толкова с нинджи. Не, въпросът ми е как успях да го направя. Някакво... Не знам какво го направих тази игра. Аз обикновено храна си имам. Не знам. Интересно ми е какво съм направил толкова. Различно от другите. Сигурно, защото фокусирах на дървото и на камъка. Ама пък за сметка на това злато нямах. Макар че изкарвах 40 в секунда. И пак ме стигаше. Да си играш и интересно. И аз те мисля. Ще е тегава, със сигурност. За тебе. Ти си едно в пет. Не, аз и... Аз съм с... Дерио. И той кой е? Не е ли добър? Добър е, ама... На 1500. Ох. Миналата игра направи... армия чак на 17-та мината. Верно? Да. Той се включи при мене. Оф, ами иначе съм сам. Да. Той го довърши човек, той довърши ми трендира, докато аз отидах към следващи. Mm-hmm. И Пънкс. А Пънкс направи 7 нинджи на 17. Пънкс е бил АФК. Не, не. Просто не ти е гледал клиповете. Това не е смешно. Аз ти имам да имам. Айде, чао. Добре, чао-чао. Чао-чао. После. Аз повече няма да играя. Той Персия по няма беше останал. Да, той ако беше останал, ще да ми е по-лесно да направя някакви отбори, ама сега ще е тегъл, наистина. Срещу мен е Митрата. Да, те моите не знаят как да играят. Па и ти знаеш как да играеш и Митрата определено и той знае как да играе. Може би трябваше да пусне една назива. Ще да ми е по-добре. Ере? А, няма, то вече сме втора минута. Едва ли ще съберем пак толкова много хора веднага. Бая бочета взимаха да влиза, да. Да. Май бая хора почнаха да ми гледат тия видеа, дето са за 400 ресурси. Те, да? Да, да. А. Ей, това с европейците, как ги развивам... прегледано няколко часа, като е 15 минути видео. Няколко часа? Да бе, демек много хора се огледали, като продължителност. Ма той тезни? Ми, аз не знам колко че, при 2 седмици май колко че, нещо такова. Може би. И колко гледания има? Като гледания не е много, има към 60 или 90 или има нещо такова. Е, малко ли са? Е, бива би по няколко стоцин, по принцип. Е, говоря за то с... за той време, де? За две седмици. А, ми, бива. Пък ей, това с... Аз бях направил едно видео за нинчите как ги развивам, то също е гледам няколко часа. Мисля, те са... Те е Роск, един от тях. Да. Имам видеа, които са по 40-50 минути по 1 час, дето като време са ги гледали, колкото тия деца по 15 минути. Да. Им добре звуча, а? Да, значи са полезни. Оф, тука как ще го развивам, аз не знам. Че и картата е големичка, трябваше да я намаля малко, че да ми е по
удобно. Ще имаш време да се развиш там, но... Не, аз не разчитам на късно, на късно развитие много. Предвид, които играем и ги не разчиташ. Да. Предпочитам колкото се може... По-отрано да е. Колкото се може по-отрано да атакувам някой от вас двамата и ако го бия, има някаква надежда да му е да... Няма шанс да биеш един от двамата, ли? Поред мене. Казвам, ако сте някъде наблизко покрай мене, ако мога да... Ако картата е по-малка и ако мога да бия един поне, а втория дори да останеш ми е по-лесно за по-напред. Ну, зависи кое къде. Еба, вече за втори път се задръстих с тази храна. С тези спящи де. Анте. Тей ти искам. Да. А чак толкова много пътя да се... Не очаквах да се окъкам, не.
Thank you.
Уф, много съм зле. Що? От бързане си разруших гилдията, ти кръста, де, катедралата. Ох, кофти. Да. Така, прости, не бях правил много отдавна, не?
Ола? Да. Оно, какво правиш ти е? Аз ли? Не, ламето, ламето. Разглеждам тук, кой има, кой няма. Нещо много бройка. А кое? Е? Аха. Аааа. Много мизерен. Ма той колко паднал ли вече, какво? Не. Кой е толкова неразвит? Ясно знам. Вие не сте ли се били доса? Не, бихме са. Ето, значи би трябвало да е развит. Добре бе, как го допуска това? Войската ми просто не беше там. Много ще прави шпиони. И ни помагат, нага, знам. Ама, те шпионите му бяха до замъка ти. А те магиосите му бяха до замъка ти наредени. Виждам, ама нищо не мога да направя, да. Шпиони не правиш ли? Ми нямам проучването, прито нямахме никакво злато. Вие кои сте? Аз си Митрата. Аха. Ламето е сам срещу всички. Да. Уоу, Митрата жив ли е? Да, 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 да. О, не. That's bad. Кой е това? Митрандира. Аха. Предто и аз му спаси гъза, сега той идва да спаси моя задник ден. Ма нищо не му се получава. Как нещо прат ли? Чат прат. Ти се малко ще обучиш героите, ще обучиш свещените магиосници герои. О, не. Лама армията ще те загине, по-добре върни. Ох, ох. Благодаря тия магиосници, е. Много армия има, то ми трендира, малек. Те го бяха изнесли, аз ходя да му и го спасих. Кои го бяха изнесли? Ми брата и още един би беше го атакувал. Искам вира с сесихите. Напекан остана като цяло си един. Искам вира с сесихите, Лома. Добре. Може. Аха. Е, то никото... То е. Просто първи път го чувам никото. Да, и това средоточава си и така. Бъди средоточен. Ох. Ай, много армии идват, много нещо е. Ох. Но тъпо ми става как ти идват две в едно. Някой не ти ли помага? Не много. Той никога не се бие. Отдясно ли е той? А, да. Ой. Не, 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 не. Как ти дръпна? Абе, дай, там ли си ги замръзе? Не, той ми ги замръзе. Е, ти ги контролираш тия...
спавате, шпион. Е, да. Той колко ги пуска на произвола на ходбата? Аз съм го виждал. То, шпионите му идват в армията ми. После шо не бачкат? Ала, ме има ли ресурс, който да ни лага? Това раба ли е нико? Не, не, не. Те действат само с леки войски. Ей, ба. Ой, имам в момента, да ги изнесеш. Само с леки войски са. Герой имаш ли? Пускато е. Бая има даже обучени. Да. За какво се мъчим като цяло седя? От кое пускай, време? Пускай още ламе. Пускай герой да има. Те замразиха моите армия, гледай ги. Е, ти там си ги пуснал да замразяват. И аз ми сложиха, бе. Просто моите тогава почнаха да отиват напред. Тък му се чурих дали това ще правиш. Тък му свикам, кога ли ще почнеш. Нещо. Ма още герои искам да видя от тая. Няма злото. Ви владеете много повече мапа, по принцип и се отразява, да? Много се бъгва да ме. Армиите ти, армиите ти, армиите ти. Абе, тегаво ти е. Признам. Би бързо едната армия и после продължай към друга. Молта била в мултитаската на поле, да, не. Герой правиш ли? Право. От време на се бройка. А? Дигна ли ти се бройката на героите? Да. Ох, стабилно. Имаш там един-два. Нека да нямаш това. Абе, тъй пат, гледай го той. Абе, той се движи до тях и не ги... Да, бе. Хилвай си армит. Пускай герой. Не, ти си имаш също. Два, три имаш три. По-добре надолу, хваме. По-добре надолу. Нагоре ще спрай други. Те си прожат нагоре си. Ти какво правиш от казаните? Какво не правиш? Не правиш кончета. И буздуган ли? Да. Кой е сподарил злато?
А, ти всички си спънирал. Топка. Веднъж се ще го изходят. Ей, по? Планът е тук да удържат. Какво да удържат? Ти удържаш двама. Как ти, бро? Оптере, трябва да откуят, докато ти ги удържаш. Абе, слушайте, бе. Какво? Слушайте, слушайте. Да. Дай, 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 сай надолу, са надолу, са надолу, са надолу. Дай, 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 дай. Директно. Дай, ладно. Ще замърди собственото войска. Адък ли ти? По-добре да спри на всички. Ех, изпускам най-апичните игри. Винаги е така. И аз съм сигурен сега, че тази ще я качи, защото не съм вътре. А ти мисля да я кача, да? Защото не съм вътре. То се е видял, като аз съм вътре, твърде бързо ги биеме. Или твърде бързо ги спаваме, сега ти значи. Маме, умират му армиите на това. И ти дърпат и вече и твоите. О, не! Е, това е спешениците, не бачкат. Куша се. Ужас. Не го пусти. Сигурно не го пусти. Ужас такова! Дай, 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 хубай, хубай! Само един! Това е спирим с поделянето на злато. Пада. Не, пърдам ми лимита. Ма, златото пада. Иби... чак. Ама, не си спирай в единиците, спирим златото. Аз съм го спрял, Гароско. На всички. Да бе. И къде, виж. What? И пак пада. Добре, то това ще го е такова без тебе. Ужас. Това ме хюни ги бе. Не. Ще ги замръзват. И кръст ли пуснаваме? Аха.
Трябва да споделиш дърво за тази. Аз съм споделил, а? А. А камък да ги направи камени? Да. А. А, да ги обрежда. Ей, бахте и напъват, виж. Ам така. Златко ви износи. Виж камъка ти как колко остана. Пред теб апгрейдна ли ги? Не. Как не бе? Аз съм имах 30 няколко хиляди, той към 5 хиляди някъде изхарчвам. Ти имаш 39 хиляди. 39 ли бяха? Да. Аз съм се 44. Видя ли колко много хули направих? Няма ли да се биеш, ола? А те с как имат повече точки от мене? И аз това ще чудя между другото, където някакви пълните рандоми. Според мен и двамата спамат леки войски и се трейдват един друг. Идвате от дясно, идвате от дясно, идвате от дясно с кръсти глупости. Оу! Ма това ме боли повече мене, отколкото го боли негови човек. Той дал ли ти е контрол? Кой? Този, бастард там. Не. А ти контролираш не твои бъде листи, човек. Само ме ти контролирам, не? Аз съм на бастард. От ляво деца. Не, не мога, не. А. Защото имах чувство, че ги контролираш неговите. Не, не. А, пуска от тия от ляво. Армина. Ще опитай да ти изнесе стрелците с армите отстрани. Колко ще мълчиш, а? Не фокусиран съм като цяло. Малък не е, пикаш. Уф. Ви много дойдох ти да ебам. Колко герои са, маме? А, той си направи хирус армия, да? Той има ли нещо, което не има хирус? Дай ни. Добре, не е това. Верно си направи хирус армия. Ей, свещениците ти почти герои, маме. 55 левела. Не бе, виж, имаш един свещеник, 11-ти. Представи си на... О, това дали ще свърши работа? Трябва готово. А всичко става с тестване в тази игра. Има такива комбинации с арабите, които могат да се тестват само. Ало ме, леко армите, имам чувство, че ще помрат. Добре бе, къде ти отият целият твой лимит? А, как го пусна? Не, не успях. Ау, как не успя? Как не успя, бе? Аз тъмън се отказах. Аз гледам как скачаш от 250 на 275 и ми викаш не успях. Върни, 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 върни. А, не, също, ти ще се справиш. Това ти ти мога. Как се справиш? Някой тях лихви. Според мен колко лихви. Защото по едно време не си следеш армиите. Трябва да прави нещо, няма как да прави нещо.
Твоите вече влизат в базата им мутал. Найс, найс. Това тази ми отпики, бе, човек. Ей, колко малко ти останаха. Ама мен, защо имаш 3 героя, бе? Теги си малко. Как си оставил да умрат? Нямам 3, бе, повече са. Знам. Махам втората цифра. Ааа. Още преди махам втората цифра, не усещаш ли? Преди ти като имаше 30, аз викам 20, ти имаше 28, ти викам имаш 2 тригера. Колко май злато не ви е единствения проблем. Ми. То няма злато. Май не става без злато. Но той е храна, че няма, няма, няма. То ни паднахме вече. Виля. Цяла игра нямахме злато и защото братята направи Heroes армия и реших да пробвам с пики. Ама и тръгнах да ликви, ама той му е нещо. Вместо да пробва да се защити базата, дойде при мен и се премести войската. Ей, Crazy Fire ти даде 8000 камък, няма по. Бияте. Абе, сподели му камъка да види какво е камък. Та ще напиша нещо от сорта. Уаа! Бой по каруците. Май това беше ломе. Май, май да. Ма той пак продължава по скот таверните армии. Ей, сега ще пре. Виждаш? Виждам, виждам. Ох, човек, много мизерен. То само аз, Митрата ли останахме? Ладно. Те ги бутаха на другия фронт. Той Митрата атакуваше пламето и... загубиха другия фронт. Може би ако ми трендир беше отишъл на другия фронт и ти беше се държал срещу ламето. Ми аз ти исках да му да, да му да ликвим, не? И той му казах, и той като го направи ни паднахме. Ми, можа да удържа, ако да направя. Защото пък без търговия пак падаме тега на чуди. Я му побера его малко от ниви, да? Ай, какви са тия храни, бе? Нивите? А, откъде толкова злато, бе? Злато, бе? Малко да късаш. Аз сега даже съм споделил с тях. Колко лихват? 11. Нимно. Ей, колко човека лихват? 20. Ай, той този лихви също. Друг? Колко е този лихви? Crazy Fire, лихи. А със 100. О, боже. Таман, да, да, ама при нас, при нас никой не лихви никъде, да. Е, как бе ти лихваш? Ето, богите. Ми аз таман тръгнах да лихвя и ви ми ги убихте и лихвях 4 колички, човек. Се вече от богите. Никакъв смисъл няма. Какво за богите викаш? А, да, стратегиите на богите. Да, бе. Так е, пара на уби боде. На богите стратегиите. Тоб, станях ти няколко героя? Да, малко. Малко. 4. Колко са? Хълваме, ти с един кръст му изяде баста. Направо. Ми, то нямам с кой, аз едно, че... аз нямам и храна, нямам и злато, нямам и нищо като цяло ден. Нещо друго ти липсва, което ти още по-важно. Но аз нищо нямам, че... а той ми убира и храната, ама да се убира, да. Тук иначе няма ни пара. Нещо без което не можеш да правиш арми. Аз нямам база, човек. Аз само ни казарми останах, той то. Не къщите?
Ами, то дърво няма за къщи. А не, забелязва ли, че си липсват? Е, завиждам, ме. О, и да ти остава население. Ехе, какво искаш ми кажеш, че Crazy Fire ти дал твоето злото? Да, всъщност да. Вау! Чакай, къде ще е за това злато, бе? От 40 000 падна на 20 000. Той прави някакви тъмни магии. Абе, какво стои? Къде ще е за това злато? Опа, чакай, тук какво стои? Колко? Имаш една... 270. А това за кой... Пак им правиш тази злато? От твоето. Да. Той си вика, айде, имаме инфинити злато, няма по-остане. Аз му давам, то не свършва. Кризи фара много ме кефи, човек. Как? Ама, сега че ти те опитва този човек да помага. Това много ме кефи. Добродушен е. Много. Винаги опитва, не, помага, да отказа, ама вече. Не винаги помага как трябва. Не трябваш много по-удавна да се откажа. Ама ме ти с Shift Out ли ги правиш магиите? Shift, не, ко? Чакай, Shift Out ли? Shift Out ли правиш магиите? Без Shift-а. Уф. Out. Бах ти играта. Out и F. Да. А защо не е Shift? Не, с Shift-а мисля, че не се получава. Да? Значи Alt F. Хай. Да. Добре. Мерси. Първо Alt и после, така ли? А? Лехе, Crazy Fire продължава ли да и после F. Да. Crazy Fire продължава ти да злато. Но ми, що не ми излезе статистиката? Защото още някой... Митрен Дирк се Митр... отказал. Да. Нали усещаш, че в края на играта ще му изпиша, че е дал най-много злато? Ами, искам да видя статистиката. Аз имам чувство, защото аз поделях с Митрата, после поделях и... А, ето много късен етап, някак биха, ама... Какво ще излезе в края на играта? Знаеш какво ще излезе в края на играта? Че Crazy Fire е дал повече ресурс, колкото е направил. Па ни толкова злато никой не тръгна да лихви. Вие имат, те имат стрима, които лихват. Еми, утре този ратуина биха като цяло, де. Той брата пуска герои, ма само с лека войска. То нямам злато за военната академия, проучванията да пусна. Аз военната академия единствено за таверните да правя войска, друго не съм правил. Е, не, Саш ли бъгне и няма да стане с статистиката. Трябва той да лефне. Е, трябва да лефне ли? Мен ми се е случвало няколко пъти. Да съм си дестроено всичко и да не е такова. Аз нищо не виждам от негова страна. Пиши му да лефне, че ще му пратиш статистиките. Лив, по-точно, да. Така. Та... Ехе... Злато, кой е първи? Дерлона има повече злато от тебе. Той Митрата 23 000 обрал злато, бе. И за това. Аха. Той е обирал. Аз много малко злато съм обрал, 26 000. Митрата 23. То се е видял кой ви е носил откъм злато. Да, да. Почти си ти. Няма, той е мой отбор, как... Изобщо нямахме никакъв ресурс като цяло, да. Разгледай останалото. Crazy Fire,
Е, Crazy Fire ще я публикува тази игра, да знаеш. Той игра ли, ба? Да, бе. На 8 място е. На последното отбора им, но играе. Е, то с ним жада го изнеса да му се бастер дездието е. Тама го из... Вече го... беше вътре. Който? Той по базата на... Ламето там вече базата. Той си беше направил там базата. Да, да. Той знаеше да му се е до... Мене и митрата дай. Е, бе, Геров, ме загледаш цялата игра, ела да играеш с нас. Той митрата много малко злато обрал, аз значи ако не му бях споделял, той нямаш да го държи и толкова зле. Аз как съм споделил 67 000, като съм обрал по-малко? Това е интересно. Опа. За кое става въпрос? Пише ми, че аз съм споделил на другите 67 000 злато, пък аз... Виж Crazy Fire колко е споделил, бе? Да. Споделил той 130 хиляди, моля се. А ви какво гледате? Влезвам в разни. Второто меню. А, да. Там берете споделен ресурс. Разни? Я виж ми трандира колко население има, Макс. Няколко милиона. Това е милиард и 295 милиона. То там се ми се е бъгнало, да. 4 милиарда население. Явим популацията. Оп, всички сме на дъното. Къде мога да видя колко злато е изразходил митрата, бе? От мене. Влезва в разни и там ще ти покажа колко... Митрандира изразходил какво? Колко? Колко негово злато е използвал. От 48. 148 злат само ми е използвал. Да. А не, си използвал. Да, той, титул, да, 20 хиляди. Аз съм споделил 20 хиляди, да, значи съм изхарчил. Да, пък той ти е дал 148. Да. Ага. Мега обучената войска, човек. 5000 левела. Ми, само след, срещу лека войска, ако нормално ден. И имам 42 героя. А, ти имаш по едно време повече. 57. Май, да. Чай, сега ще я. Имаш хирус там на разни. Статистиката. А, митрата и той даже е блъскал герой. Той няма злато, той герой блъска нашия. Популацията със сигурност е много добре. Митрата, ако... Това му помага да може с по-малко злато да може да удържа. Това наистина беше много тежко. 2 в 1. И моя помагаше малко, 2 в 1.5. Да, и той помагаше доста, бих казал. Аз не участвам вътре, да знаеш. Аз съм сигурен. Какво? Аз ще публикуваш в YouTube, само защото не участвам. Аз съм 800 на 2700. Ти си на 5-то място? Да. Аз съм сбахти отрицателната, човек. Ей, колко има всички обучени единици? Ето, тук балистите е направил 31. А, то си има повече от мен, то си има 48. Вижте, но не същите, но не същите. Най-едно леки стрелци и красоносци. И кръста, и балистите, ле. Аз усетих, че трябваше да наблегнем на дървото, да правим балистите и направих две тема, ти дойде и ми ги срина. Аз обрах много дърво. То никой е правил нинджа? Да, никой е правил нинджа. Аз още от началото почнах да обирам много дърво и затова не наблегнах толкова с много златото. Чакай, я върни. Той имаше злата до митрата, аз ходя да му ги обирам, човек. Храна като азиатец. Той превзе европейски замък. А, да. Да. Че на митрата му изнеси, брата му изнеси базата, замъка му събори всичко и аз му сподели той на нос. Не беше ли? Не, само че в личите му успях да му съборя. Аз много късно видях, ден, че да дойда да, като подкрепение. Еки, ето никой си е направил, яко ги уйди. Да. Еми той е защото нали две цивилизации.
И арабите му липсваха да си направи. Ко? Няма, то ви от вашите трима търгуват, при нас нето един човек. Аз давам тръгнах. И нямаш как срещу лека войска да те отблъснем просто със света. Да играем, приятели? Не, толкова от мен. Ти се изложи. Ти се изложи много тежко. Айде още една последна. Не, толкова. Не, още една последна.